Взех си нов фотоапарат за моментни снимки и нямам търпение да го изпробвам. Това е Polaroid Now Plus Generation 3, фотоапарат за моментни снимки, с който можеш да запечаташ всеки момент, където и да си. Днес го взимам с мен, за да изпробвам 4 от неговите ключови функции. Автоматично фокусиране, вградена светкавица, режим на самоснимачка, Bluetooth свързаност с мобилно приложение. Фотоапаратът разполага с двулещова система за автоматично фокусиране, която осигурява по-ясни снимки при ярко осветление. Има и вградена светкавица, която прави снимките супер яки, дори и при слаба светлина. Ако сте заедно с приятели, може да използвате самоснимачка супер лесно и може да се снимате заедно навсякъде. Най-готиното е, че има и приложение Polaroid Originals, с което сменяш филтри, комбинираш снимки и правиш всеки спомен още по-специален. Ако и ти като мен обичаш да снимаш, Polaroid Now Plus Generation 3 е твоят фотоапарат. Открий го в Технополис!